Добър ден, уважаеми зрители! Искам да ви представя старинното пиано Lauberger & Klose, който е имал филиал в Лондон и в Виена. Това е австрийско пиано, много интересно, с дърворизби, тук е имало бронзови свещници, има герб. Пианото е много интересно, има старинен модератор, при който звучи тихо, когато се натиска. Има и слонова кост, клавишите с слонова кост. Долу има на педалиерата специален ограничител, който ни дава възможност да се удря самото пиано през свирене. Така, много интересни въведения от преди доста години. Сега ще ви демонстрирам звука на пианото. Моцарт. Сега ще ви свиря нещо от Бетовен. Моцарт и Бетховен звучат много добре на това пиано. Сега още една пиеса ще ви свира, авторска. Както класиката, така и съвременната музика звучат много добре на това старинно пиано. Може да го видите в фирма Рунитон, пиано център Рунитон, град Пловдив.